И така, добър вечер на всички. Днес е 16 май 2019 година. Ще направим преглед по стратегиите Chaos Grid и Chaos Fibo Navigator, първите нива на стратегиите. Миналия път по Chaos Fibo Navigator стигнахме до тук, не можахме да довършим. Нека сега да продължим първо от там. И така, тук бяхме миналия път, сега сме тук, няма промяна, няма пресичане на синята линия, нищо не правим, чакаме. Тук, понеже знам, че ще ме питат някои, сделките, те са свършили по първо ниво на стратегията, били са така, но по другите нива нещата са продължили още доста надолу, което е хубаво за тези, които ги търгуват. Да видим евроиена. Последния път, когато говорихме за евроиена, не беше миналата седмица. Били сме тука, сега сме тука. Чакали сме и казали сме, че това е втора точка и сме търсили трета, но преди това е дошла нова втора, ето тук, и след това трета първо тук, после една по-дълбока трета, ето тук. И от тук нататък нещата са тръгнали добре. Имаме, ето тук ще кажем, че имаме 3 по 40, 60 и 130. Така, това е добре. Да, тук вижте колко добре е фиксирано това ниво, както и тук. Сега, ето тук, ако приемем, че имаме, да, тук нямаме затваряне, но ето тук имаме затваряне на синята линия. Имаме ли сделка нагоре? Нямаме сделка, защото първа точка е тук, втора точка къде идва? Тя идва ето тук, и ако приемете, нали, то за трета точка няма как, тогава имате нова втора и трета и няма сделка. От тук обаче имаме сделка за надолу, ето така, с първа точка тук, втора тук, имаме затваряне под синята линия и трета точка ето така. И тук бързо са станали нещата, да кажем, че имаме 5 по 40 по тези сделки. Просто втора и трета и първа идват много близо една до друга. Така че имаме плюс още 5 по 40. И добре, 500 пипса тук фиксираме. И до момента нямаме други сделки тук. Да видим Австралия Йена, били сме ето тук, сега сме чак тук. Чакали сме втора и трета точка, втора е дошла ето тук, трета е дошла тук. И нещата добре се получили. 40 пипса, ето тук ще кажем, че имаме 5. Те не са 40, а са 50, да кажем, че са 50. 4 по 50 и 100. Само, че имаме едно връщане, но то не е дошло по-нататък от синята линия. Когато тук сме прибрали, вече сме почнали да местим стопа. Стопа първоначално е бил някъде така тук далечко. Когато сме стигнали до тук, стопа е преместен малко над синята линия. Тук не е бил хванат. Така, че добре. Значи имаме 5 по 50 и 1 100. Така, 5 по 50, 1, 100. Така, и как 5 по 50? 4 по 50. Добре, и тогава този цикъл завършва. Ето тук е имало отново пресичане на синята линия, което ни дава основание да кажем, че това е първа точка, това е било втора, това е било трета, пак, нали, късичко, но колкото толкова. Тук нищо, ето тук имаме какво? 5 по 50. Плюс 5 по 50. Ами, добре, и тук добре се отчитаме. И до момента тук нямаме нищо, ще чакаме нещо за нагоре да дойде. Може би се пече, и това е първа точка. Австралия, Канада. Тук сме били и сега сме тук. Чакали сме втора точка. Втора точка е дошла тук, трета е дошла тук. Нещата са тръгнали без някакви проблеми. Имаме
5 по 60, да кажем. 5 по 60 при Австралия, Канада. Въобще този период добре се развива за тази стратегия. Сега тук някои може да имат делки за нагоре. Ако са решили, че тук просто не се е появил фрактал, но доколкото видях, почти никой не се е подлагал. Другото, което е, нали, тук е 2-5 пипса сме навлезнали нагоре. Знаете, някои едно време държахме между 12 и 15 пипса. Нали, от втора точка държахме сделките, но където и да, нали, както и да, и мисля, че тук няма и да има голяма загуба. Загубата ще бъде някъде. Добре, не е чак малка, но 20 плюс 30, 50 пипса по 5 ще бъде загубата. Но мисля, че няма тази опасност повечето от вас да са. Ако някой все пак има тук загуба, да гледа печалбите, по този начин да се утешава. Сега, тук за надолу вече нещата са по този начин. Сега не знам дали тук е дошла втора точка първо или първо е дошла тая трета. То всъщност няма как. Ето тук, когато затвори това, ще го видим. Значи имаме нова втора и да кажем, че тук е трета. И нещо е такова е станало. Което стопа тук не е ударен при това връщане. Ето тук ще имаме 4 по 40 и после ще имаме едно връщане, където да кажем, че стопа ударен на минус 40. Така че 4 по 40 минус 40 от това. Така, после имаме тук излизане нагоре, сделки не са съществили и пак надолу. Тук май е станало хубаво. Ето е втора точка, ето е трета. И от тук надолу имаме 5 по 50. Плюс 5 по 50. И това е. И тук много добре се получава, че чакаме за нагоре нещата да се отворят. Може би това е първи надред. Е първа точка. Така, Евро-Австралия, тук какво е станало? Да видим. Били сме тук. Чакали сме за какво? Та, втора точка би трябвало да сме отчели. Защо така? Тази трета точка би трябвало да сме отчели. Да видим какво сме писали. Тук малко объркан работа. 50 плюс 4 по 40. А, минус 50 плюс 4 по 40. Как така? Не разбирам. Добре, понеже сега тук не разбирам какво сме направили и е минало доста време, ще направим най-лошото, което е възможно да се направи. Ако сме били пропуснали тук, ето така, ако са били нещата, те са отворени сделките чак тук, тогава сме имали трета точка тук и тогава сме имали загуба. Ето тук сме сложили стопа. Да, значи минус 5 по 50. Ако е така за продажка. Да, няма как да е по-лошо. Минус 5 по 50. Мисля, че е така. Така и ще го запишем. Минус 5 по 50. Така, после от тук няма как да има сделки, защото втора точка идва така за надолу, нали? И вече първа за нагоре идва така, тук идва втора и тук идва трета. Кога ще видим тази трета? Когато затвори тази среща. Всичко е коректно. От тук бързо нагоре имаме 2 по 40, 60, 90. После ще видим какво е станало с последната сделка. Значи плюс 2 по 40, плюс 60, плюс 90. Сега, когато сме стигнали вече тук, сме местили стопа, местили и не сме успели да вземем този take profit тук. Кажем, че имаме минус 20 по последната сделка. Така, тези сделки свършват. Тук сделки няма да има, защото няма трета точка, нали, за надолу. Тук тази или тази се е тая, нали, но ето така имаме ситуация. Сега някои от вас са взели тук трета точка по този начин. Ако са го направили, добре, не се е получило, защото
Четири сделки са прибрани. Би трябвало да сте го направили така. Ако не, тогава вие сте казали, че това ви е нова втора точка, видели сте тук трета. Евентуално тук сделки са ви се отворили, но иначе трета е дошла тук и след това са се отворили сделките. При отварянето, тук имате 3 по 50 и след това, тук да кажем, че е минус 80. Да, минус 2 по 80, така ще го отчетем. Или да отчетем тук. Кое от двете? Как влизаме в сделка, когато фрактала на трета точка се появява след като цената е подминала нивото за вход? Това за коя валутна двойка става дума, че сега го виждам? Ще напиша по-малкото, което е. Значи ето тук ще имаме 3 по 40 плюс 80 и след това минус 30. По 40 плюс 80 минус 30. Мисля, че това е по-малката печалба. За коя валутна двойка става дума в този въпрос? Хайде да довършим тук и тогава след това ще се опитам да говоря. Сега тук имаме затваряне отдолу, което ни дава основание да кажем, че имаме нови сделки. Те идват по този начин. Малко далече е за мен. Аз не знам дали бих влезнал наистина тук, но ето този тренд е продължил дълго. Тези, които са нови спазвали стратегията, би трябвало да са влезнали. Да кажем, че тук имаме 3 по 40, 50 и 80. И остава още една сделка, която сега стопа е някъде така тук по синята линия. Така. Хай сега да видим пак този въпрос. Как влизаме в сделка, когато фрактала на трета точка се появява след като цената е подминала нивото за вход? Ако някъде съм го направил така, просто не може да поставим сделки. Но затова питам при коя валутна двойка, за коя валутна двойка става дума. Това е било, кога е било това написано, 17.9. Може би сме били ето тук. Значи тук за надолу, ето тук, когато затвори тази, се появява тази трета точка. Когато затвори тази, се появява тази трета. Тук пак всичко е наред, нали? Първа, втора, ето тук е ставало дума, предполагам. За палтина, я да видим само е тук, да, нали, може би тук не е могло да се получи. Ето я втора, ето я трета тук, да, ето тук не е могло да стане, да, тук е. Австралия, Канада, да, ето при това положение. Сега, как процедираме? Ами ето тук, когато достигнем ето това връщане, тогава влизаме при корекция. Това се явява и някаква трета точка по тренда. Нали? Дори и тук, ако я вземете. Нали? Но по тренда е малко по-такъв. Нали? Ето е на трета точка. Реално тук имаме нещо като троен връх и от тук тръгваме надолу и тренда е нещо такова. Но как ще влезем? Ще влезем от тук. Ето от тук. Нали? Евентуално ще опитаме или пък при ето това връщане. Ето тук ще влезем спокойно. Да, ето тук ще влезем при това връщане. Обикновено цената връща на половината от предишната свеща. Ето тук е станало това, вижте, някъде на половината сега. На тялото, нали, говорим. 22, т.е. 12. Нали? Ето тук 12. Ето тук. Така че ето тук при това връщане ще влезем. Т.е. тук затваря и след това влизаме. Сега другия въпрос е, че аз какво правя? Аз когато видя, че ето тук имаме това връщане, т.е. имаме този фрактал и тук цената ето тук, но и вече ето тук е. След като видя фрактал, аз слагам сделката. Просто така си го правя, защото не ми се чака. Сега това в случая е станало в 12 часа, е отворила в 4 часа сутринта, е затворила тази.
След това тази е затворила в 8 часа сутринта, тази е, нали, това връщане е някъде между 8 и 12 на обяд. Така че аз като видя този фрактал, принципно е тук някъде слагам, малко под фрактала, е така го слагам. Нали? А вече като видя трета точка, вече знам, нали, със сигурност. Така че тук си е окей, нали, смисъл може, нали, да стане. Хубав въпрос. Би трябвало това да сте го забелязали повечето от вас, които търгуват тази стратегия. И с някои сме го обсъждали, но така да го кажем и на съслушание за всички. Напално тя да връщаме там за някакъв такъв съмнителен момент. Тя да видим, да, ето тук. Ето тук. При тази ситуация. Значи тук имаме един. Ето тук втора, трета, но когато затвори тази, чак тогава може да влезем наистина, а тук не може да се получи, няма как да стане. Става по ония метод, дед ви каза, щом видим втора точка, слагаме тук. Но не е добре. Така. И тук какво казахме? 2 по 40 би трябвало да сме записали. Да. Но това сме го записвали чак миналия път. 2 по 4. Ще го махнем. Ето тук паунтиена. Ето цялият този цикъл ще го махнем. Иначе е хубав. Хубав цикъл се получава, но. Да. 3, 4, 5, 6. Добре, това го махаме. Окей. Разбира се, тук тези неща, които ги отчитаме, това е идеалният вариант. Сега, вероятно, не всички сделки ще ги хващаме, но колкото хванем. Все нещо трябва да хванем обаче. Така, стигнахме до евро. Какво? Евро Австралия го завършихме, където тук остана една част от сделката. Сега евро Канада. Евро-Канада. Тук нещата са били така. Чакали сме да ви се отворят сделките. Не са се отворили до този момент, в който тук сме видели 1, 2, 3, 4 свещи. Нали? И тия сделки отпадат. Тук има пресичане на синята линия. Сега, ако следваме стриктно, после ще търсим сделки така. Пак, нали, същата логика. Тук не би трябвало да са се отворили. Но и тук вече отпадат. Така, при движението нагоре, това е втора точка, трета няма. Тук вече при движението надолу, това е първа. Така, това ето тук става много лошо. Много лошо. Ето така и тук. Аз ще приемам, че това са се отворили. Тук имаме едни 8 пипса, ако слагаме на 12, тогава аз слагам прямо е така. Да кажем, че са отворили. До тук са 50 плюс още 40 за стопа. Това са 50 и 40, 90. Значи имаме минус 5 по 90. Загубите са големи в тази стратегия. Тук нагоре, какво? Нали? Тук тази втора точка не сработва. Тази трета, ето тук пак имаме загуба. Нали, тук просто цената е вървяла от двете страни на това, даже може тази валутна двойка, защо така напоследък и така прави или си е така. Ами тя си е така от доста време, да. Да, може би тази валутна двойка ще я махнем, няма да я търгуваме, а да видим каква дава ни някаква печалба все пак. Хайде някъде. Да я видим какво ще направим в такава ситуация. Това е също интересно, просто в такава трудна ситуация как бихме реагирали. Значи тук имаме втора точка, тук имаме трета точка. То няма. Няма. Къде ни е? Да. Добре, да кажем, че е така тук и след това до стопа са 100 пипса, значи 140 пипса в загуба ще ги дадем. Не. Няма, да. Да. Ще ги дадем в загуба 140 пипса. Минус 5 по 140. Много странно, защо тази валутна двойка сега я виждам, че така прави. Да видим.
Да, така си прави от много време насам. Само е тук е било окей, тук е окей, но тук не е окей. Да, Евроканал. Интересно. Хайде ще я довършим и след това ще кажем, че вече няма да я търгуваме. Така, тук това за надолу се разбрахме. Сега нагоре, ето тук ще сработи работата. Тук ще се получи от тук до тук са 4 по 40 и след това е на загуба. 4 по 40 минус 40. Така, после какво? Тук надолу няма, защото тук има 4 свещи, които не допират навигатора. Нагоре също няма тук от тази втора точка нищо и след това надолу. Е, сега надолу е добре. Видим от тук имаме ето тук 5 по 70. Хубаво. Компенсирахме плюс 5 по 70. И това ще е, все пак не сме се компенсирали, това е огромна загуба. Тук пък и тук имаме. Тук не имаме, ето тук. Добре, но да сложим белега, че сме стигнали до тук. И вече този цикъл завършва. И сега ще търсим нагоре. Ами, много странно. Ако искате това да не го търгуваме, мисля, че другите са достатъчни. Само ще го преглеждаме. Ето така, ще кажем, че повече няма. Въпреки, че ни е дало, вижте, ако ги сравним, как да го отбележа след това. Не знам, е така с червено. Въпреки, че ни е давало добри резултати по някаква причина. Да. И като ги сравним с тези, какво? Австралия, Канада не е добре, докато тук доста добре изглежда. Както и да е. Добре. Ще внимаваме тук. При златото да видим какво е положението. Ето, от тук сме били, тук сделките са били отворени. И вероятно тук сме записали 40, 50, 60, 90, 140. И последната е завършила, ето тук да кажем, и от тук на 100. Да, една сделка останала. Тук. Две, значи 2, 3, 4, точно така. И последната на 100, да кажем. По 100 е завършила, но 100. Така, този цикъл свършва. Тук тръгваме нагоре. Ето тук ще е втора. Сега един вариант тук да е трета, което е окей. Нали? Става, ако не, сега тук малко ще е чудене, да вижте е така. Ако е така, няма да има сделки. Тук ще дойдат тия 4, тия сделки ще отпаднат. Ако сте го взели така, имате някаква печалба тук. Но може да е загуба. Тоест не така, а така. Ако сте го взели. Ако сте го взели така, тук е загуба. Хайде ще я пишем загуба. Да кажем, че сте взели така сделките и имаме за. А тук не, тук всъщност. Тук имаме. Ето така, би трябвало, защото тук няма и 5 пункта, които да има разлика. Винаги поне 5 пункта или даже 10 по-низко от нивото, така че от тук това са ви някъде, кажем, 50. Нали сме прибрали. Би трябвало да е така. И след това тук минус 40. Хайде така ще го напишем. Тези 100 са си от миналия път. Имаме 4 по 50, минус 40. Малко е спорно тук, но горе-долу нещо такова. След това за надолу това е втора. А, не тук е втора. Как ще стане? Това е първа, това е втора. И това е трета. Тук пак трябва да внимаваме. Ето тук се е показал фрактала, но вижте, когато има такъв силен импулс, нормално е тук да има сделки. Ето го при това връщане при. Не, то тук вече е късно, но
Но би трябвало да ги вземете тия сделки, нали, до тук да си ги вземете. Аз няма да ги записвам, но да знаете, че това е напълно нормално да ги хванете тия сделки, щом видите пробива, тук имаме цената вече се отдалечила я някъде тук, да си сложите тук сделките и тук да затворите и петте. Но да кажем, че това няма да го пишем. Така, но тук имаме първа, втора, трета, тук вече е ОК, ето тук се появява фрактала, слагаме сделките. И ето тук ще кажем, че имаме 3 по 50, не 3 по 40 да кажем и 90. 3 по 40 плюс 90 минус 50. Така, 3, 4, 5. Добре. И с това свършва ли работата? Свършва. Ето сега на обратен пробив. Ето така, това ще е първа точка и ще чакаме втора. Сега тук ако върне, ще знаем, че това е втора и, нали, вече, нали, когато видим дъно, т.е. тук като видим фрактал или айде две свещи, примерно ще изчакаме да е сигурен фрактал, може да си сложим сделките. Пък после, ако ги вземе, вземе. Добре, това е. Сега аз ви предлагам как да направим. Тук доста време говорихме. Нека да оставим останалото за другия път. Тук бяхме пропускали. Само да видя другия път кога ще е. 23-ти, там някъде около 23-ти ще бъде. Добре. Така ще нека да направим останалото, да го оставим за другия път. Просто тук доста обяснения направихме и надявам се, са били полезни. Имате ли някакви въпроси, нещо по това, което говорихме, или за HouseGrid нещо, кой знае какво, нали, което искате да видите, или пък за тези, които сега не можахме да ги предадаме тук от Канада нататък до... От Канада тук също. Но хайде, нека да са другия път. Добре, не виждам въпроси, ами това ще е за тази вечер тогава. Добре, айде само да направим, да видим една равносметка. Тук това е сумата без златото в пипсове. Значи и една десета да сте хванали от тия пипсове, което е 300 пипса, пак е окей, нали, от 9 до сега или от 18 до сега. Пак е окей, нали, няма нужда всичко да, и не може всичко да се хване, няма как. А пък и тези тук минус 600, те, нали, така, щеше да е тук някакъв рекорден резултат. А тук е златото. Нали, какво? И то дало нещо. Добре, това е. Приятна вечер. Чао, до следващия път.